Транспортната схема на община Враца не е актуализирана от 2011 година насам, което я прави неефективна. Именно по тази причина предстои част от маршрутите на градският и междуградският транспорт да бъдат променени, за да удовлетворят потребностите на гражданите. Съгласно нормативната уредба, всяка община трябва да разработи транспортна схема, която се утвърждава от Общинския съвет. Няма задължение да бъде правено обществено обсъждане, но е важно за общината и за Общинския съвет, е важно да се вземе мнението на гражданите, за да се намери най-верният подход за потребността и за създаване на такъв транспорт, който да удовлетворява всички. Има за това беше направено и общественото обсъждане, което в общи линии протече в рамките на запознаване на населението. И всички въпроси, които бяха зададени и бяха обсъдени тук, доказаха, че в общи линии сме се доближили до необходимостта на гражданите. Именно за това беше направено обсъждането, за да има една осветеност, една запознатост в гражданите на град Враца. Ще има ли нови и различни линии, които да превозват гражданите? По цялост, както се стана транспортна схема, е видно от схемата, която е окачена на сайта на община Враца, е видно, че има предвидени са нови линии. Като новите линии имаме съкръщаване на стари, удължаване или съчетаване на две линии, максимално за да бъдат удовлетворени гражданите на град Враца. Новата транспортна схема на Враца предизвика дебати сред присъстващите. Част от хората изразиха своето мнение, че транспорта на Враца трябва да стига и до някои от големите хипермаркети на входа на града. Други пожелаха, ако може да има транспорт, който да стига до новият гробищен парк. Предстои приемане на новата схема от Комисията по транспорт в община Враца, а след това е утвърждаване от Общински съвет.